Значи действието става преди 2600 години. С удоволствие го казвам, защото това за мен е най-великата личност в света. За мен е, поне от това, което съм чела, уникален човек. Питагорас. Сега, Питагора има много голямо училище с ученици, студенти. И когато е свършил учебния процес, той им дава по една малка доза вино. А виното е лекарство. Бяло, червено, бяло. Вино. Вино. Добре. Така. В Гърция е червеното вино. Край на цитата. Десертните вина са така. Както казва Хипократ, лекарството е храна, защото храната е лекарство. Значи... важна е дозата. Дозата, златното, всичко с мяра. И какво установява Хипократ, Питагора? Че виното свършва, а учениците половината не са го спили. Казва, така ли? До тук, приятели. Всеки ще си изпие до дозата, която съм е направила тук тая линия. Една капка повече, ако сложите, виното изтича. Това не е за да докаже, че аз ще ви кажа какво е, защото наистина това е дозата, в която помага. За да идиш да си легнеш, да си поспиш, за релакс, за отпускане на нервите. Това е било като един вид антибиотик. За кръвното, за кръвоносните съдове, да. Край на цитата. Значи всичко с мяра. Да. Всичко с мяра. Това е бил лозунга преди 2600 години. Всичко с мяра. Ето ти го. Метрон Арастон. Всичко с мяра отлично. Така. Какво става? Започват на другия ден отново да... Представете си, 2600 години са изминали и това нещо все още стои в ръцете на хората. Значи как се е съхранило. И започват вече учениците му да пълнат. Ето, напълва се. Да. Напълва се до някъде, за да можеш да дигнеш и да я отпиеш. Обаче по наш балкански начин гледаш ляво-дясно, никой не те вижда, я да си открадна. Сега, ако в чашата има дефект, тя ще изтече вляво или вдясно. Ако чашата е право да направя, трябва да изтече в права посока. Сега слагам. Ето. Охо! Всичко изтича. Това е жестоко. Всичко, снимай. Много е готино. Всичко знаете ли какво остава? Знаете ли какво остава? Една капка. И това е измислил. Една капка остава. Стига. Една капка. Уникално. Една капка остава, наистина, за да проплачеш от мъка, че не можеш да си го изпиеш цялото. Откъде изтича? Сега ще ти дам възможност да го снимаш, да го гледаш. Виж сега. Искам да го видя. За да си помогнем. Това е на принципа на скачане. Добре, и как да не си виждала? Не съм виждала. Все пълнят чаши, пият, пълнят и стичат само в устата. Нали знаеш на Мачу Пикчу как е? Добре, къде е тая дупка? Индианците как са направили на принципа на скачените съдове? Да. Нали? Да. Отива в един съд, повдига се, катурва го, качва го по-нагоре. Ето, на принципа на скачените съдове се изкачва момиче от 0, от надморска височина до 3000 метра. Изкачват водата. Има една малка дупчица долу. Това нещо, приятели, е от 8 на 6 евро. Качете си го, за да хващате вече време, като пиете приятелите си, по колко трябва да пият. Много си го бива. Уникално. Уникалното е, че аз съм си разработила различни... И то е било точно така бокал. Бокал, да. Бокалче. Точно това му е била формата. Аз имам само различни цветове и различни рисунки. Да. А имам едно, което е много по-скъпо, но си е по-готино. Ето. Не я видях къде е тази. С гръцката митология това вече е 12. На 10 евро.